А сега каним на сцената директора на нашето училище, госпожа Найденова. Заповядайте. Добър ден на всички. Най-напред ще започна с поздравленията от министъра на образованието и науката, госпожа Клисарова. Уважаеми госпожи и господа, скъпи ученици, честит 24 май, празник на българската просвета и култура и на славянската писменост. 24 май е най-чистият, най-хубавият наш празник. Ние, българите, трябва да се гордеем с делото на светите братя Кирил и Методий всеки ден, защото писмеността е вечният ни завет, запазил народа ни през вековете. И имаме хиляди поводи да бъдем с високо вдигнати глави, когато погледнем назад в историята и си спомним, че държавата ни е била силна не само с меча, но и с словото. В наши дни, когато светът стремглаво върви напред, за съжаление рядко си спомняме, че сме дали писменост на славянските народи и забравяме да се гордеем с това. Днес повече от всеки друг ден благодарим на българските учители, на хората, посветили живота си на мисията да проправят път и откриват нови хоризонти пред бъдещите поколения. Да градят личности. Знае, че усилията, които полагат всички, са огромни. Знае, че и проблемите ни са малки. Но искам да ви уверя, че не сте сами. Ние в Министерството на образованието и науката сме поели отговорност и сме ваша опора в нелекия път към преодоляване на натрупаните проблеми, към връщането на доверието на обществото в българския учител. Учителската професия отново ще се нареди до най-престижните и най-желаните професии. Днес е денят, в който славим делата български. Прекланяме се пред енергията и стремежа на всички български просветители, пазители на духовността и българската памет. И това, че отново сме заедно, учители, ученици, културни дейци, научни работници, родители, е свидетелство за непреодолимия и непреходен стремеж на народа ни към книжовност, към образование. Днес отново трябва да повярваме в призива "Върви, народе възродени" и да бъдем истински пазители на историята си и носители на светлото бъдеще на нашите деца и на България. Желая ви най-вече здраве и да вървите с много енергия към нови успехи. Честит празник на всички българи. Професор доктор Анелия Клисарова. Сега ще започна с поздравителния адрес от нашия областен управител на област Русе. Уважаеми госпожи и господа, приемете най-сърдечните ми поздравления по повод 24 май, Деня на славянската писменост и българската просвета и култура. Високо оценявам усилията, които полагате вие и вашите колеги за поставянето на стабилни основи на българското образование. Професията ви е съчетание на много качества – трудолюбие, постоянно трупане на нови знания и умения, усет към интересите на децата, безкрайна всеотдайност и търпение. Позволете ми днес да благодаря на вас и колегите ви за просветителския труд, който полагате ежедневно. И нека винаги помним думите на Стоян Михайловски: "Народността не пада там, дето знанието живее." Честит празник! Венцислав Калчев, областен управител на област Русе. Може и да се отечете, но имаме много поздравителни адреси, така че сега ще ви прочета поздравителния адрес на началника на регионален инспекторат по образование град Русе. Уважаеми колеги, в навечерието сме на най-българския празник 24 май, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. В този ден е фокусирана нашата национална идентичност, изградена върху писмената на равноапостолите свети Кирил и Методий и техните последователи. Всяка година на този ден ние изразяваме преклонението си пред просвещението, пред знанието, пред българската духовност, ценности, които са непреходни и неподвластни на делничността. На този ден ние отдаваме почет на всички, спомогнали за пренасенето на писмената ни култура през вековете
и изграждането й в основите на съвременната българска държава. Това е денят, в който най-ясно си даваме сметка, че има защо да се гордеем, че сме българи. Честит празник да пребъде българското слово. С уважение, Димитър Райнов, началник на регионалния инспекторат по образование град Русе. И не на последно място, искам да ви поздравя и аз. Скъпи ученици, родители, колеги, уважаеми гости. Всяка година, 24 май, идва с блясъка на своята тържественост, пренесъл възрожденския си дух през вековете, годините, утвърдил се като най-светлия, най-съкровения и най-българския празник. Това е денят на буквите, на просветата, на духа и на гордостта на поета, написал, че и ние сме дали нещо на света и на вси славяни книги да четат. Това е денят, в който по-емоционално усещаме себе си като неделима част от световната цивилизация. Защото българското слово от древните времена има своята писменост, своя знак върху културното минало, настояще и бъдеще на света. В този ден пеем химна на Кирил и Методий, защото 24 май е символ на достоинство, традиция и духовност. В този ден се прекланяме и пред учителите, които с душа и слово всеотдайно и неуморно изграждат духовната крепост на знанието. Горди и щастливи сме всички ние ръководители, учители и служители, които макар и при трудни условия на работа успяваме да дадем всичко от себе си за обучението и възпитанието на младото поколение на нашите деца. Уважаеми бивши и настоящи учители и служители, дълбок поклон пред вашата неуморна и благородна професия. Гордейте се, че сте истински българи с истинско българско сърце, раздаващи знания и обич на най-милите и обичани от нас, децата на България. Мили първокласници, днес за вас е последния ден за учебната 2013-2014 година. Година изпълнена с много труд, вълнение и радост. Първите стъпки към знанието и възпитанието, към четенето, писането и смятането направите благодарение на първия си учител в училище, който ви подаде ръка, за да продължите с придобитите от него и вас знания в по-горните класове и етапи на обучение. Уважавайте и не забравяйте първите си учители, които дадоха всичко от себе си, за да можете сега да имате първите знания за добър старт в училище. Днес отново е 24 май. Нека на този ден отново изразим любовта си към нашите деца, признателността към нашите учители, към техните учители, към всички онези, които бавно, внимателно и с много обич ни водят по пътя на израстването, по пътя на знанието и по пътя на зрелостта. Нека на всички да ни е честит 24 май.